Отново съм... Аз исках да добавя едно упражнение преди малко в видеото, което ви дадох. Направете си експеримент, когато имате гняв, яд в вас изразен. Смачкайте листа, който преди малко ви показах. И след това го изправете, изгладете го, за да стане това нещо. Човекът, който ми даде обратна информация, Ани, е, че това нещо наистина и помогна да трансформира по някакъв начин процеси, които текат в нея. С изглаждането на листа, ако искате, даже може да го изгладите, да го загладите, за да може да трансформирате емоциите, негативните емоции, които сте натрупали. Това нещо работи. Другото, което исках да ви кажа, че аз наистина събирам хартията разделно и съм забелязал, че когато са подредени в този ред хартиите, там се събира естествено много повече. Направете си и вие експеримент, ако желаете да започнете събирането и разделянето на хартия, пластмаси, стъкло, метал. Да почнем да събираме и да си хвърляме разделно. Това беше. Поздравявам тези от вас, които ще направят тази практика, защото тя наистина помага в процеса на трансформация, за изчистване на нашето тяло. Както гладиме дрехите си, измачканите дрехи, така направете тази трансформация в вас, когато смачкате този лист, след това го изгладите. Желая ви успех! До нови срещи!